Now get the fuck up. Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Фриз и започвам нова поредица, която ще се казва информация. Тази информация ще бъде за мен и за моят профил. Да. Това ще бъде първи епизод от информацията. Да. И сега нека погледнем към профил. Първото нещо, което искам да ви кажа е, че искам да цъкнете ето тук. Това е една страница, която един човек е болен. Не знам точно от какво, но има някаква кауза, която трябва да му помогнем. Казва се Мариан. Ако цъкнете тук, ето го човека, но ме жал за него. И натиснете лайк, аз вече ме харесвам. Като харесате страницата, така може да ми помогнете и да ми видите в Фейсбука, няма значение. Няма ви приема, може и да ви приема, не знам. Да, рекорда на профил ми е 61 потребител, както пише тук. И да, относно клипчетата, които правя. Да, видяхте, че има нови интроето, може да не чувате, защото съм намалял гонките. Да, направи го Sony Vegas. Да, относно проектите, продължавам с епизодите на Ultra Survival Skyblock. Спирам временно епизодите на GTA. Да, и от време на време ще качвам епизоди тук, където си правим Legit World. Да, и мисля нещо, но не знам дали ви го казвам все още. Мисля да почна да правя влогове. Като стане лято, ще си купя нова камера и мисля да почна да правя. Да, тук може да посетите профил на тези пичове тук. До Play. Видях, че много хора почнаха да си правят влогове, като химията тук и другите. Мога да правя влогове, може и да си покажа лицето тук пред камерата. И да. Друг фон и това е общо взето. Да, и напуснах клана на OPG. Да, и паузирах, защото майка ми искаше да ме питам нещо. Какво ще да кажа? Да, напуснах клана на OPG. Защото там имаше някакъв, който ме нервеше. Всички почнаха, значи един ден, чу се да ви разкажа ли? Ще ви разкажа. Значи, така вляза в клана, приехаме, добавихме там в някаква дискусия, говорихме си там. И изведнъж OPG написа тук ли сте, така след като минаха няколко седмици, не седмици, но там няколко дена. OPG пита тук ли сте всички и аз казах да и той написа други и там Spike и другите написаха да. И той написа, че е решил да напусне клана, но още не го е решил на 100%. И всички започнаха да викат, ако OPG лефне, аз лефнем също и такива глупости. И така и OPG каза, че още не е сигурен на кой ще го дава. И там беше някакъв, как му беше името? Такава седмицето 99. Няма му правя реклама, защото е някакъв дришло. Не се обиждам, ме изнервя много яко. И
той му казвам, че е такова, че да си държиме клана още, защото PG му се върне. И той каза как тя никак в Живокс. Аз казах Фрейс. Той писа, значи хора, ако Фрейс, докато Фрейс не се махне, аз няма да съм в клана. Аз му писах някакви там работи, че трябва да е сериозен. В дискусията пише за кандидатурите, че трябва да си сериозен. Той не беше сериозен и каза, хора, когато Фри се махне, аз тогава ще дойда. Аз казах, стой си, аз левкам клана край. И след 2 минути видях как OPG развали клана и отиде в... Сега ще ви кажа кой клан. Да посети неговия профил. Отиде в BG Ultra Gamers TV. Ето вижте тук. Ето. Докича, Сайкаро, Крипър, Линки, Стев, Дейтман, не знам си какви. И... да. И те... отиде пред тях. Така се развали целият клан. Ето ми нашия клан, сега ще видите. Какво беше, така ли беше? Не така. Сега ще ви кажа как беше. Къде е? Какво беше? Сега ще ви покажа. Ето ги, BG Power TV. Ето The End. Това е написал OPG. Единствено той знаеше паролата. Ето, качахме клипа, които бяха хубави. Започнахме да се караме и това е някакви глупости там. Да, и това включва информацията около мен. Друго няма. Това беше първи епизод от мен. Ако искате да видите още епизоди, вижте в профила ми. Без хейтерски коментари. И ако искате да правя влогове, пишете в коментарите. Или пък дайте плюс или там следващия клип може да си покажа лицето, може би, съм сигурен. Ще ви дай. Това беше от мен. Чао!